Това може би ще е един от най-рандъм клиповете. Просто тук ще се излизам от банята и просто си казах, снимаме се нещо. И нещо снимаме един ден, в който ще тренираме, не се петък реално. Ще тренираме гърди трицепс рамо. И в момента е 2:30 някъде, не. Към 2:10. Да, ние сме на фитнес от 4. И като цяло, това ще може би един от най-рандъм клиповете някога. Защото просто ми се снимаше нещо. Много спонтанно ми дойде така на ума. И като цяло, сега ще се облека. И преди да отидем на фитнес, искам да си поговорим за няколко неща и да ви покажа. Така че да, айде се обличаме. Всъщност едно от нещата, които искам да ви покажа. Ето това. Много от вас може би не знаят какво е това, но истинските Legacy фенове на Gymshark знаят. Това е Onyx V3, версия 3, която е 2018 година. И как се здобих с нея? Реално аз доста съм търсил и в eBay такива обяви за стари Onyx, защото просто много ме кефят. Това е един от най-яките дизайни на Onyx като цяло и както знаете, октомври месец ще излиза и Onyx версия 5 отново, защото миналия път просто не успях да се я взема, просто я изкупиха много бързо и като цяло, както казах, доста съм търсил Onyx в eBay, било то и всъщност намерих една обява в OLX на един човек и по принцип те са мега скъпи, Onyx-те. Старите ги разпродават за страшно скъпо и като цяло намерих една обява и си казах, това е нещото. По принцип има много фактори, по които може да се познае дали Onyx е истински или не. Всъщност този истински Onyx и много се радвам, че успях да взема на по-достъпна цена, защото както знаете в eBay или други сайтове ги продават за по 300-400 лева, такива 150 евро, долара и направо. Това са страшно много пари, не би ги дал за една тениска, но всъщност го намерих, писах с човека и той ми каза, че го е взел преди години от eBay, така че той пак е от eBay и е много як Onyx-ът. Сега, обличаме се и ще отидем да хапнем, защото в момента е почти 2:30, ние сме на фитнес от 4 и да, сега ще покажа как стои всъщност Onyx-ът. Всъщност ще дойде ето тук на малко по-хубава светлина, защото просто стаята е мега светло и нищо не се вижда. Ето етикет, всичко. Чакайте, пак ще го покажа. И е нереален, просто дизайн, материал, всичко е много яко. И това е размер L. По принцип, както знаете, ако не знаете всъщност, Onyx-те са muscle fit, не са compression. Compression е да ти е по тялото навсякъде ти е прилепнало. Muscle fit е само в по-изразените части, където си по-мускулес, нали? И този размер L ми стои добре, само че ако мога да избирам за в момента, бих избрал размер M, защото ще ми стои малко по-прилепнало и малко по-добре от L-ката, но пък преимуществото на L е, че мога с времето да го нося и да го понапълня. Ето го. Ето как стои. Защото стои много добре, в принцип. И е малко по-отпуснат ето тук и ако беше M, това ще е ето така, по-стегнато. Но всъщност сега е малко по-отпуснато. Ето тук ще ви покажа. Тук нищо не се вижда, ама да. Ако беше M, това ще е малко по талията ми. Иначе като цяло е много яко. Аз съм голям фен на Gymshark и много ми се кефе на дрехите и всичко. И този Onyx е нереален просто. Няма по-яко нещо от това да пипнеш. Това е тениска на 7 години, като се замислиш. И почти 8 даже.
Това е много яко. Минало е през колко ли хора и аз си го изпрах, изсуших си го всичко както трябва. И днес ще правим гърди с този оникс, така че малко ще го понапълним, ще се понапомпим и така, да. За много от вас може би ще се кажа, това е една тъпа, нормална, черна тениска, какво са кефиш толкова. Това е за привържениците и на легасито на Gymshark. За истинските фенове и ценители на изкуството на Gymshark, защото Gymshark са според мен най-добрите фитнес дрехи, като цяло най-добрия фитнес бранд. Имам и дрехи на Янгалей. Може би предполагам, в България не са чак толкова известни Gymshark и Янгалей, но знаете кои са. Янгалей също са доста качествени, но просто дизайна на Gymshark е много по-як според мен. И аз повече се кефя на Gymshark, така че да. Сега ще ви покажа какво ще обядвам преди тренировка. Като това не е всичко, защото малко преди да тръгнем. Ясно, това скръцане не беше много приятно. Малко преди да тръгнем ще хапна един банан. Както знаете отскоро, от месец, ям банан преди тренировка с обяда, нали, отделно. И това действа много добре, поне според мен. И доста добре работи. Да, сега ще покажа какво ще хапваме. Ще си сложим около 200-250 грама чист жасминов ориз. Той е овкусен с сол. Просто така най-много ми харесва, честно казано. И две телешки наленички. Това е около 205-210 грама. Колко са замръзнали, не замръзнали, а студени. Като ги стоплим малко, мазната ще падне. И това ядене е доста яко като цяло. Трябва да се разнообразява с месото и въглехидратите. Едно и също постоянно писва, както се казва, но от 3 месеца не съм ял junk food и такива работи. Което ме навежда на мисълта, че очаквайте другата седмица много интересно клипче. Няма да ви спойвам какво е, но ще бъде доста яко. Свързване с храна. Само това ще ви кажа. И да. Ето ни го обяда, буквално е мега вкусно това. Аз си ги наразвам наленичките на парченца или кайма или каквото и да е. Нали, го слагам в риза и го умешвам, защото става много готино по този начин. И ще сложим малко кетчуп. И докато ядем, ще гледаме One Piece. Отскоро започна да гледам явно кетчуп. Отскоро започна да гледам One Piece и е доста яко. Мен съм на 112 епизод и доста интересно започва да става като цяло. И така, хапваме и след като хапнем, ще ви кажа едни работи, които са добри или лоши, не знам. Виж прецените. Имат позитиви и негативи, така че хапваме. Сега ще се поговорим за това, което ви казах малко по-рано. Истината е... Истината е, че съм пристрастен към едно нещо, което е много абсурдно, буквално. Пристрастен съм към покемон карти. Сега ще покажа някои карти, които ампакнах. Мисля, че ако ме следвате в Instagram, бях качил едно сторис с карти. И като цяло всичко почна от там, че купих си един пакет просто така от интерес. Те накрая станаха 2, 3, 4, 5, 6. И аз като цяло нямам много карти в момента, но те първа, нали, започвам да събирам. Сега ще ви покажа, това е една от най-яките карти като цяло. Тази е 5
долара и нещо. Тази също е готина. Тази... Аз ще ви покажа малко по-специалните, защото другите не са интересни. Тази е Cosmos Hole, т.е. виж как има едни точици. И е $15 някъде. Тази е към $12. И другите са просто холда. В смисъл, нищо специално. Тази много ме кефи. Дизайн е много готин. И да. Това е малко притеснително, защото, както знаете, когато си адикнат към нещо, то това си е малко като геймблинг. Тази е много яка. Иви. И се хукваш към едно нещо и така... Надали ще се хукна чак толкова много. Ще видим. Но това исках да ви покажа. То реално зависи защо ги колекционирате. Има хора, които ги колекционират за дизайн. Има хора, които искат да им се падне някаква мега скъпа карта и да я продадат. В началото и аз бях така. Целта ми беше първо да ми се падне някакъв Charizard, защото Charizard ми е любимата карта, любимия покемон, и да я продам. Ама си мисля, няма да е по-яко, ако ми се падне някакъв мега скъпия Charizard, си го имам като колекция, защото след време ти можеш в такива тефтери да си ги събираш и да си ги продадеш по този начин, който ще е по-лесно. И така, но това иска да ви покажа. Между другото, ако се чудите това какво е. Миналия ден тренирахме, правихме ръце и аз правя трицепс екстеншън и бутам и оставям на крайника, т.е. с V-bar на крайника, където пушвам, и буквално така ми се засили и ми се удари главата и направо към края, аз кой ще припадна, но към не. Нищо не е, по-згледам на огледалото как това нещо тук седи, ама няма нищо да е. Жертви се искат и между другото, миналата седмица нещо ми се преба рамото буквално и лакът и бицепса, цялата ръка ме билеше. И някои от дните доста зле беше в фитнеса. В смисъл доста зле, не, ама първо правих се едно повторение по-малко на някои упражнения, което нали нормално, да не се натоварваш чак толкова тялото. Използвах кремове, примерно такива, които загряват, конско мазило, може би сте чували, това помага. И едно лекарство бях използвал, което също се мажеш, даже сега ще ви го покажа, защото много помага наистина и има ефект от цялата работа. Та лекарство се казва Voltarol Forte, ето това нещо. Наистина помага доста, трябва леко да го втриете в областта, в която ви боли и няколко дни така и ще се оправите. Така че да. Доглеждам си епизода, ще изчакаме малко да излегне храната, ще хапнем баланче и ние сме пълен състав. След петък имаме доста яка тренировка. Днес с мен са също и Иван, Теодор също ще дойде, Максито и още един Иван, така че много як ден се очерта. Много готина тренировка и в фитнеса ще си правим бая смехта и че имаме и лежанка днеска. Ходим си към фитнеса. Какво правим? Лагане на покемон. Много ясно. Сега ще ги потрошим набрал. Сега ще чакаме другите да дойдат. Чакаме се и отиваме към фитнеса. Те мислят, че днеска ще правят крака, знаеш тази работа? Що? Да, днеска е петък, нали те правят крака? Не, те имат събота. Ванко има крака, лошо за другите, те мислят, че имат... Какво имат? Ръце? Да, не, имат. Нещо такова. Абе, никъде само има най-хубавото, така че да. Те малко ще стръгълват. То сак имам всякакви работи, ще ви покажа след малко като отидем във фитнеса. Добре, момчета нямат ръце, имат гръб и бицепс. Най-хубаво ли ти е това? Не, изобщо. Кое не обичаш, гърба? Не, вече и бицепс. Що? За драката. Тебе, кое ти е, бе? Пулдаун. Пулдаун. Не го потебаш. Той неговото латерал реса, ма любимото. Inside joke.
Кой да сабскрайбнат? Ивчо Бейбе. Ивчо Бейбе. Ивчо Бейбе в някаква друга платформа, може би. Новия подкаст. Как? Новия подкаст. А я не ма дърпа, бе. Ей, момче. Човек, сака ми е толкова тесен в момента. И той ми го дърпа. Може да се такъв? Говориш на един човек. Ма ти го дръпна, бе. Човек дърпа ми сака. Човек, аз човек, ако ми дърпа сака, ако че да ме захапа. Ивчо Бейбе, викаш подкаст. Това е някаква друга платформа, ще. Ивчо Бейбе. Няма да... Какво? Това да не съм го чул. Да не съм го чул повече. Няма такова нещо. Subscribe to Ивчо Бейбе фид. Казал си. Колко ще е сабскрайба абонамента на месец? Една стотинка. Една стотинка, аз какво ще... Аз какво ще печеля тогава? 1 лев на седмица. Само за фъна на мултипликатор. Лошо. Да, за фъна. В фитнеса сме. Сега ще ви покажа моята колекция от Покемон неща. Добре. Красана! Добре, всека ми Байбо. Така. Чай, бъди се. Не, бъди се да видиш, бе. Гледай го къв... Как го бутна там. Бутки на гръба ми аз. Бутки на гръба. Така ли ще кажеш? Така ще не. Сега значи, чакай секунда. Ето ми еми го сака. Вътре има цитрулин, има бета-аланин, има един превъркаут, има втори превъркаут, имам креатин, вода, кърпа, колан, имам представка за трипола за телефона, тук има някакви електролити. Нося си обувките и си нося след тренировка допълнително ето тази дълчка протеин, която разтварям с креатина. И... Кое? Камбаните виж, чувствително са. Сега ще се оправяме за фитнес, шпина при-workout с бета-аланин и цитрулин. И сега ще ви покажа всъщност как ги смесваме така. Ето шейкъра. Сега ще сложим една доза при-workout на Кръвкомстер. Тя е 200 мг фейн. Вкусна е козле, има бета-аланин вътре, има цитрулин, има хималайска сол, което колко е верно не знам. Ще сложим малко бета-аланин, половин дозичка, защото вътре има вече. И ще сложим малко цитрулинче, е така за спорт. И това ще го разбием с малко водичка, колкото да го изпие. Бах ти праховете, тук чувствам се как лотарлайк, човек. Бихме с pre-workout-а и вчера направим тренировка 100 красавец тече. Те правят гръб и бицепс, ние ще правим гърди, трицепс, рамо и направо отиваме на лежанката. Айде, ще ме спотваш ли? Да. Какво не играе, дете? Какво? Нищо е. Ще ме спот някъде от тях. Загравка. The horizon pulls me closer, a whisper in the wind. The map is blank before me. Where do I begin? No fear of what's uncertain. The unknown feels like home. With every step I'm finding a place I've never known. Let's go where no one has ever been. A world unseen beneath our skin. Through endless skies we'll break the chain. Uncharted lands will claim them all. Rise like tides and let it fall. Just endless sea. Come drift with me. Come drift with me.
skies will break the chain. Uncharted lands will claim them all. Rise like tides and let it fall. Just endless seas. Come drift with me. Come drift with me. Oh, come drift with me. Oh, and come drift with me. Oh, and come drift with me. And come drift with me. Има още една серия така, ама няма да е снимам. Оптимално изпълнение ли е това? Айде пак то дойде. Това са банда идиоти, които тренират. Имаме един еголифтър, един новак, един оптимален и един задник. Ей, руките, свършите. Да, си руките, ти си химик. Не съм химик, бе. Нямаш доказателство. Какво ще изплякаш? Някакво плеване, бе. Какво правим? Протеино? Протеино, да.
100 грама протеин в 10. 200 грама протеин на 100 грама. Да. Да. Свършихме тренировка. Сега ще спим протеина с креатина и ще се прибира на хапване. Тъй че беше бая добра тренировка, бая дълга, тя е 2 часа и половина, ако не и повече. Прибрахме се в фитнес. Малко съм с телефон, защото ми падна батерията на камерата. Сега ще направим вечера. Взел съм си пилешка кайма. Много ма кеф е пилешката кайма по цяло, като няма много калории. Ще хапнем от нея, ще се направя няколко яйца. Обикновено аз яйцата правя половината жълтъци, в смисъл половината цели яйца и половината само белтъци. Това е поради причината, че аз като цяло имам по-висок холестерол натурално и не искам да прекалявам с него, с яйцата и да си дигам чак толкова холестерол, да. Ще хапнем може би някакъв или хляб за въглехидрат и също ще видим. Общо съм беден и това тук е стърчи супер много нерви. Добре, няма значение както е. И така, ай. Ето, това са 3 цели яйца, 3 белтъка, 200 грама пилешка кайма и 3 препечени флики, ще малко кетчуп, кола без захар, после ще хапна някакви плодове. Извинявам се малко за шума, страничния, просто пералнята върви и да. Това изглежда като лайна, буквално, ама е мега вкусно. И това ще е за днес като цяло. Надявам се ви е харесал клипа и подгответе се за следващата седмица, защото клипа ще е нереално як.